Здравейте, пичове! С това малко неочаквано видео, което всъщност ще бъде реагиране на една доста интересна презентация по време на сингапурското събитие Токен 49 от един доста интересен пич, който всъщност е мимкоин максималист. Всъщност в днешното видео ще говорим за така наречения Мурат с фамилия Махмудов, който има доста интересна история и мисля, че ще ви бъде доста любопитно да чуете защо точно той мисли, че навлизаме в мимкоин супер цикъл, като в рамките на днешното видео ще видим един доста интересен тред за него в Twitter. Ще видим също така неговите прогнози за мимове, като виждате, че някои от тях стигат до стотици милиарди, което е доста скандално, леко, дори обидно, ако може да се каже. И също така ще гледаме цялата му 21 минутна презентация в YouTube и ще реагираме на нея. Надявам се няма проблем за YouTube, но това е всъщност нещо, което ще опитаме да направим. Нека да започнем. Мурат е ето този пич, който е бил die hard, супер заклетия биткоин максималист и вече е all-in на мимкоини, както виждате. И защо е сменил и отишъл в съвсем различна посока. Всъщност Мурат е разбрал първо за крипто още от 2013, като нека всъщност чуем какво казва самия той. I was just kind of lucky to kind of be exposed to the ecosystem early on. Only bought a couple of BTC, should have bought more, but when kind of 2016 came rolling back, I sort of started taking crypto much more seriously and have been doing one thing or another in crypto since. Значи практически казва, че е започнал с биткоин, както повечето хора, ще ми извините за звука. Оттам нататък влиза, връща се обратно в Web3, след като е работил в Goldman Sachs. От 2016 е биткоин макси, до тук нищо нередно за хората, които са биткоин максита. И както виждате, още през 2018 година или през 2000 и коя прави прогноза за 10 милиона за биткоин и то без да се увеличава без да се увеличават парите в циркулация. Нека го чуем това. $10 million per Bitcoin price in today's terms without even counting the sort of the inevitable hyperinflation of fiat currencies. And so this is my reasoning. So you think that a single Bitcoin will be worth $10 million in today's money? Mm-hmm. Yes. Така. С това става популярен, предполагам, и така нататък, купува биткоин на $150. Не, че нещо, аз купих етериум на около $40-50, така че не, кой знае какво. Но тук всъщност самият трет е доста интересен, но това, което е най-интересно за него като цяло е това, че той вижда огромния потенциал в мимовете от миналия бурън насам и от тогава е заклет мимкоин максималист. Като ето какви са прогнозите за мимове. Надявам се вече все още не сте изморени от тези мимове. Всичко си има така светлина под слънцето и своя момент за определено време. Предполагам, че сега е момента на мимовете. Дали пък не е от тук нататък. Това ще бъде супер обидно, ако е така. Аз лично ще бъда сърдит, ако именно това бъде така. Но някои от мимовете, за които той е много булиш, са именно ето тези като SPX 6900. Като между другото, само за последните няколко седмици, бих казал месец, както казах и миналото видео, този мимкоин достигна 600 милиона пазарна капитализация и абсолютно параболичен. Естествено много лесно се хайпаме в моменти, в които нещата са толкова параболични. Ако ето това нещо тук не ви прилича на bull market, честно казвам, не знам какво друго прилича на bull market. Сигурен съм, че това видео доста ще ви очарова, тъй като заедно ще гледаме именно неговото представяне от тази конференция и защо той е толкова булиш на тези криптопроекти, както и на някои от другите, като виждате, че МОК е писал 32 милиарда, като МОК в момента стои на около 500 милиона. Това е 200 хикс за този мим, защото идеята му е да обърне S&P. МОК да направи от този момент още 50-60 хикс. Скандално е просто. Ето и мима на биткоин, Хари Потър, Обама, Суперсоник и 20 милиарда, гигачат на 15 милиарда и доста Solana токени на няколко милиарда. Като, ако трябва да бъда честен, аз си мисля, че има резон в това, колкото и да звучи скандално. Не е нещо, на което се наемам и нещо, към което искам да ви тиквам, но си мисля, че е редно да се чуе какво иска да разкаже пич, така че нека заедно гледаме следващото видео
и паузираме видеото и размишляваме на глас какво чуваме. Надявам се, I'm here to talk about the meme coin super cycle, why it's happening and why it will continue. So, the meme coin super cycle is not just a prediction about the future. It's already happening. If you look at the year-to-date performance of all the major crypto categories, they are a mixed bag with a lot of disappointments and a lot of underperforming tokens. But if you look at the bottom right of the screen, you will see that... Значи първо да отбележим, че пича изглежда абсолютно based. Но кой в крипто не изглежда така? И второ казва, че за момента вижда, че има доста наративи в крипто, като повечето от тях този бурън се представят много зле и не всеки път ще виждаме целият пазар да гърми нагоре, като това, което той е отбелязал, къде са мимовете, ето нови мимове, ето стари мимове, все е в зелено, като другите наративи доста страдат. Ето сектор average за Depini AI 3%, за ETH и DeFi минус 14%, за Solana DeFi 6%, за Cosmos е минус 66%, модуларни проекти като, ако не се лъжа, Celestia, Optimism, Arbitrum, Matic, Immutable X, Manta и така нататък, минус 60%, което е доста зле. Layer 1 минус 10% и Bitcoin, Ethereum и Solana са общо на 22%, докато мимовете са старите мимове на 100%, новите на 2000%. Meme coins in particular are dominating in terms of outperformance right now. Old memes are doing well and new memes are doing particularly amazing. The era of all crypto assets moving up in unison is over. We're all gonna make it is dead. Това, което ви казах по-рано, го казва именно тук, че ерата, в която всички криптоактиви гърмят заедно по едно и също време, и това е bull маркета, е приключила и термина LAGMI, we are all gonna make it, или всички ще успеем, също е мъртъв и това е натурална стъпка на пространството. This is a natural step in the evolution of the space. If you look at the first 3 pages of CoinMarketCap, you will see that only 43 tokens have outperformed Bitcoin year to date. And does any category stand out? You will see that 13 out of the top 20. От топ 300 криптовалутите само 43 са outperformнали биткоин за тази година, като това са предимно мимове. Are meme coins. So why is the meme coin cycle happening? There's reasons internal to the space and reasons external to the space. So first of all, there's a massive overproduction of tokens, right? There's 600,000 new tokens being launched in 2024, and this was just as of April. And there's over 5,500 tokens being launched per day. Значи лаунчват се супер много токени на ден. Има две причини, външна и вътрешна, поради които виждаме вълната от мимове да е толкова силна. They're extremely inflated altcoin valuations at centralized exchange listing time, right? Let's ignore the software for a moment. Founders get zero cost basis on the token. VCs and angels get to buy a large percentage of the token cheaply. Само да кажа, може в това видео да има сложени субтитри от YouTube, така че опитайте се да ги намерите, ако случайно се чудите нещо какво е, но препоръчвам да научите английски. Then centralized exchanges, market makers, Twitter KOLs, Twitter TH artists, Telegram callers, YouTubers, they all get either token supply or dollars in order to talk about the token, right? And ultimately, retail is the exit liquidity for this. When you're launching at 10... Практически казвам, че като проекти ланчват токени, се разпределят токени между фаундърите, между angel инвестори, ангел инвеститори, хора, които са в маркетинга, за ексченджи и така нататък, и ютубъри в случая, и на мен са опитвали доста пъти да ми дават токени също за плащане. Но крайната цел е всъщност ритейла или обикновените хора. Те са exit liquidity, те са те, на които ще бъде продадено всичко на главата. И това, което мисля, че той се опитва да каже, е, че именно има твърде много токени в циркулация за ликвидност, цената много трудно се движи, а всъщност е всичко с цел да се продаде максимално количество от всички тия. $1 billion valuations.
Retail is the exit liquidity that ultimately gets dumped on. All of the altcoin price appreciation has been relegated to the private rounds. This is what you typically see in Tier 1 VC-backed infrastructure tokens this year. All of the FDV grows. It happens in the shadows. It happens in the private markets. By the time something gets listed, it gets listed at 5, 10, $15 billion valuations. So retail does not get to benefit from this at all. Скандално. Това е доста стандартна схема, както виждате. При по-големите VC проекти, честно казано, повечето от проектите, които хората държат, все пак видяхме какво държат хората в едно от по-предишните видеа. Дори токени от порядъка Суи, Селестия и Тао и така нататък. Те също са големи VC токени, както и Solana е била. Именно затова и дъмпа беше толкова тежък, но те си имат рундове, по които се водят. Първо влизат най-първите инвеститори, които едва ли не дават пари на екипа да изобщо да започне работа по идеята и получават супер много част от компанията, които после се превръщат в токени срещу това. После започва, след като имат нещо, първо са дадено да събират пари за така наречения seed round. Те хора също влизат много ниско. Оттам вече стават първите отворени групи серия А и после серия Б. И както виждате, от практически нула евалуация стигаме до милиарди доста бързо и докато хората могат да купуват, вече цената е толкова висока, че е време за големия дъмп. So they deliberately, I believe, list altcoins at extremely high initial valuations so that even after the initial negative 90%, which is inevitable, the seed investors are still up 100x, while retail mistakenly think that it's a discounted bargain. Това беше доста добро. Това, което той каза е, че нарочно ги листват на толкова високо, че дори когато дъмпне проекта с 90% ти отвориш в Binance, в Bybit, където търгуваш и гледаш, то токен е на минус 90% от миналия му bull market. Единственият му всъщност е на минус 90%, сега ще купя на мега добра цена. И всъщност seed инвесторите са пак на 100x. И това мога да го потвърдя и аз, не че съм бил seed инвестор, но доста проекти, които съм купувал така заради дексове на по 200-300 хиляди долара пазарна капитализация, в крайна сметка са влизали в огромни борси и дори дъмпнали там, аз все още съм на огромни печалби. Хората си мислят, че в момента е топ за влизане, влизайте дори. Горе-долу и с Пепе се получи така, нищо че е мим, просто го лизнаха в Binance в един от пиковете миналата година. All of the 2024 launches on Binance are literally down only. Every single one. Това е много интересно. Всички от токените, които са листнати на Binance, последните колко каза, 50 ли, са на огромни загуби, което какво ви говори, нали? Че това, което каза по-рано е именно вярно. Освен всъщност куче с шапка и Юпитер, които са мимо. Except two. One of them is WIF, which is barely up since listing, and the other is Jupiter, which is obviously meme coin trading infrastructure. Like that in and of itself should be sending a signal here. GameFi, just as a sample category, not looking particularly great either. There's very few non-speculative dApps that have been hits in this industry, and we've had smart contracts for 10 years. So if you look at Uniswap, Pump Fund, Polymarket, Fantasy Top, Jupiter, Phantom, DYDX, GMX, Hyperliquid, Rollbit, Shuffle, Blur, Tensor, Solana, and big parts of DeFi, literally all of this, and these are probably the highest PMF products in crypto history, right? They're all either directly related to or dependent on speculation. Да, това, което казва, че най-големите дексове, които виждаме до сега, са именно големи, защото хората идват за спекулация и затова са и един от най-успешните проекти в крайна сметка, защото там идва всичко. 99% of altcoins don't justify their valuations, and they often say that it's the regulations, which is the main reason why they don't revenue share, but it's not in their interest to do so, because there are many projects that literally make $500 in fees per day while trading at $5 to $10 billion valuations, right? And goes without saying that these infra tokens aren't going to become monetary stores of value either. So if these tokens make it easy to be valued in Microsoft Excel by investment banker types, then it will be obvious to everybody that they're 100x overvalued. They need
Да, виждате, доста от проектите всъщност с по 5-10 милиарда капитализация правят по $500 на ден от тяхните механизми, което означава, че не струват 5 милиарда. Супер надценени са. Доста интересно. Повечето неща са в тая причина. Едва ли не им трябва мим премиум на този токен, който да може да подкрепи тезата, че всъщност не са надценени. They need the narrative. They need the mimetic premium to support their overvalued market caps. And the crypto token markets don't seem to value revenue over hype either. This is a list of tokens that are most frequently hyped as kind of like large and legitimate revenue producers, which they are, but their respective tokens, they haven't been doing particularly well either this year. The two exceptions are Banana, which people use to trade meme coins, and Aero, which obviously benefited from Base's meme coin season as well. So revenue creates a floor, but it also creates a ceiling. Ето това, което показа тук точно на предишния слайд, беше, че всъщност проектите, които правят доста пари, пък не помпят до такива огромни стойности, което защо така, нали? Правят много пари, защо не са оценени на десетки милиарди капитализации. Освен тия, които са мимове. So revenue creates a floor, but it also creates a ceiling. And this is probably the most important. Binance Research themselves have pointed that there are $155 billion worth of unlocks coming in the next 5 years. That is a huge headwind to anything technological. VCs can... Значи 155 милиарда в токени ще бъдат отключени следващите 5 години, което е чиста ликвидност, ако не се лъжа. Много голяма част от текущия алткоин пазар има така срещупътен вятър. Publicly embrace the meme coin thesis because it would pose risk to the valuations of tech alts, a lot of which haven't even launched yet, right? And so, just a reminder, meme coins are already fully circulating and they have no unlocks. Last but not least, ето, мимовете нямат предстоящи отключвания и всички токени са в циркулация. Просто това, което виждам, че се опита да каже, че е нов модел за правене на токени. Първо, започни с твои пари, да видим имаш ли умение да го накараш да тръгне. И ако можеш да го накараш да тръгне и се задържи, образуваш общество около това нещо, то ще се разрасне и ти тогава вече мога да правиш пари и тогава вече ти се доказал. Малко е ситуацията подобна на това. Дай, ако аз съм инвеститор, първо да видя дали ти ще се справиш и ако се справиш, тогава ще ти дам пари. А не първо ти давам пари, ако не се справиш, нали, всички да духаме супта, както се казва. SHIB, Pepe and WIF have already proven to the market consciousness that these things can go to 5, 50 or even $100 billion type valuations. And so people are finally waking up to the idea that the token is the real product. And the crypto industry is a token production industry that is masquerading as the software production industry. О, това беше много силно. Значи, криптоиндустрията е токен производителна индустрия, токен производствена индустрия, която се маскира като софтуер продуцираща индустрия, което е абсолютно така. Абсолютно така, защото дори повечето use case на повечето токени, нали, са абсолютен bullshit. И то се вижда, като още миналите буранове на какви бяха use case-овете, да си платят, всички бяха някакви магазинчета плащи с наши токени. Това тотално отпадна. В момента още се търси use case за токените, а той самият токен е use case. Many new launches look like this. 80% of the supply in the hands of insiders. This is completely broken. Goes without saying that this does not build community. On the other end of the spectrum, you have something that's much more organic. If you look at the most organic and bottom-up meme coins, you will see that they effectively enabled poor hodlers to get rich, who subsequently become unpaid full-time evangelists for the project. And I think in the Това е много интересно как го каза. Значи, в единия случай 80% от токените са на тима, на seed инвесторите, на серия А, серия Б и то нищо не остава за хората и накрая те дъмпват на главата с много голяма сила, имайте преди. Докато при мимовете, един вашкар, където се вика с извинение, може да държи 5% от supply някакъв токен и той тогава почва сам да иска да работи за проекта, не защото някой му е предложил да инвестира. Ти си го намерил, набил си парите и кажеш,
аз ще се натискам тук да бутам проекта да прогресира, защото имам пари тук и всъщност работиш сам, затова има доста по-добра дистрибуция при мимове, това се опита да кажа. Next couple of years, you're essentially going to see this ideological war. And for a crypto industry that's so obsessed with decentralization, it's crazy how centralized some of the altcoin holdings have become. Това е много силно. За така наречена децентрализирана сфера сме изключително централизирани в това отношение, което е абсолютно така. Затова ме привлекаха мимове, затова ме привлекаха токени, които се търгуват на децентрализиран принцип и имат добри токеномики, защото там е истината. Това е. So the entire token market cannot sustain itself without retail inflows. But the vast majority of retail never cared about technology. Why would they care about that? Does retail care about some blockchain being slightly more private? No. Do they care about some blockchain being slightly faster? No. Do they care about ZK snarks? No. What do they care about? Let's be real. They care about making money, they care about having fun, and they care about belonging somewhere. Това между другото пак е така интересно и дори тук малко е като хейт и към ICP, защото и ICP имаше същата съдба, беше издъмпен. Не е ясно дали издъмпването не беше засилено, нали, там от FTX и от сам Банкман и така нататък, но издъмпен и нали, в момента един от така основните наративи ICP колко по-безопасен и бърз. Той е бъдещето на блокчейните до голяма степен, смисъл ако се правят мимове там, може би е доста по-добра идея, но просто ликвидността е на Ethereum. Но това, което се опита да казва човека, че не хората са в блокчейна заради това, че е много по-бърз и така нататък. Хората ползват всякакви чейнове. И аз ползвам и биткоин понякога. И въобще не ми пука, че той след 20 минути. Аз обикновено не бързам. Все ми е тая. Хората са тук за да направят пари, за да си изкарат хубаво и за да имат чувство за принадлежност. So meme coins are not a vampire attack against crypto tech. Meme coins are a vampire attack against crypto tech tokens. Big difference. So both meme coins and altcoins are actually selling you the same product. It's the token, not the software. And meme coins are a counter-attack of the trenches, right? Това беше много добро. Meme coins са контратака от храстите. Директно е така се представите. Това правят мимовете на традиционното крипто, което е абсолютно така, защото виждате как гърмят мимове, защото на хората им е писнало на виста да ги дъмпят и в момента супер много фаундъри са мега богати по всякакви имения и така нататък, докато нали, хората, които инвестират не са и сега се обръща това нещо. Вече хората започват да излизат тези, които са отгоре, което според мен е адекватно нещо и е правилната и естествена натурална прогресия на криптопазара. Right? All tokens, doesn't matter if it's a tech token or a meme token, they're tables at the casino. So why should we play at your tables when we can create our own tables, right? Meme coins are a spiritual reincarnation. Искам само и нещо друго да добавя. Това, което каза е супер добро. Също този човек ми харесва много как мисли. Всички токени са маса в казино. Игрална маса в казино. И защо да играем на вашата маса? Е при положение, че всички чипове са при вас. И е доста, евентуално в крайна сметка вие ще ни победите, защото аз идвам с 5 чипа, ти имаш 100. И аз трябва да направя доста повече добри ходове. Съм доста по-добър по принцип, за да успея накрая да излезна победител и да ти взема твоите чипове, докато мога да отида на моята маса и там да започнем всички по-равно и да имаме равни шансове. Много силно. Of the 2017 ICO wave, but in a new form. And even crypto tech. Мемкоините са ICO-то през 2017 2.0, абсолютно за. Projects, if you look at past history that managed to create cult-like communities and outperformed for a couple of cycles in a row, are those that either had an ICO or had some other way to let retail buy cheap before a major run-up. Why does this matter? Because when you're trading attention, a relentless community is the secret sauce that you need to look for. And if you don't enable poor people to get rich, then you have no community. And in my opinion, airdrops don't build community either. So there's also external reasons for all this. Even from 4 years ago, the world is changing, the world outside of crypto. Inflation is going rampant, money supply is growing fast, the prices of everyday goods are skyrocketing. AI... Говори вече, че мемкоин суперцикъла има външни причини. Вътрешните бяха това, което казах до сега, които са доста адекватни. А външните, както виждате, огромната инфлация,
уменията на AI се засилват и точно за това ще им бъде видеото другата седмица. Много държа да го гледате наистина. AI is going to be coming for your jobs. Not even STEM degrees or computer science degrees are a safe way out anymore. AI идва за твоята работа. Wealth and income inequality are as high as they've ever been, and the situation outside of the developed world is even worse. Accelerating loneliness, accelerating sexlessness, accelerating mental health issues, all of these are going up. Всичко се усложнява и менталното състояние на хората, и факта, че не се женят, не правят деца, факта, че са сами и че останат без работа и са тъпи, самотни, грозни. Всички сме тъпи, грозни, все по-грозни, все по-тъпи, бедни всеки ден. И затова има мимове. The amount of time spent online obviously growing year by year. There's competition, everything is becoming hyper-competitive. There's few remaining perceived ways to make it by people, right? Especially young people. There's diminishing influence of religion in society. This is just an undebatable fact. And last but not least, all of this is essentially a crisis of meaning. And I believe that all of the above is bullish crypto. It's especially bullish meme coins, and it's especially bullish cult meme coins. Last but not least, stories create trends, right? For trends to emerge, there need to be stories that are percolating across the industry and the world. Казвам, че това е много булиш за крипто, особено за мемкоин, всичко, което обясни в момента, точно заради всички тези неща, и че е най-булиш за култ мимовете, тези, които са с най-брутални последователи, които си харесват мима до гроб, нали, смешно вие, но по-често се виждат ламбота с номер Пепе отзад, отколкото с BTC на тях, нали така. At large, about people making large gains in a particular new category. Without naming any names, we already seen 4 or 5 of these with pet. И другото, историите създават тренда. И точно това е, че като се появят, и това го разказах, мисля, че в миналото видео. Ама много ясно, че като ви се появят в интернета, в Twitter постове на хора с милиони в волета и дават съвети и така нататък. Как да не искате и вие това да го направите? Той затова в момента канала и го гледат доста повече хора, защото само да спомена нещо за мимове и всички веднага искат да говорят. Точно затова, а и това е разяснение, го правя така, не го подготвих като видео с моя информация, тази информация не идва от мене, исках да я развием заедно с човека, който я казва все пак, защото историите са това, което докарват ритейла в пазара. Успешни истории, дори естествено, че са малко, но в мемкоините дори стават все повече и повече. И виждате, че имаме с Pepe, с Bonk и Swift такива истории. Дори той още не го е казал, ето и аз се сетих за това. We've seen 4 or 5 of these with Bonk. We've seen 4 or 5 of these with WIF this cycle, right? And all of the phantom wallet screenshots that you see of people finally making it, they don't come from utility alts. They don't come from tech alts. They come from memes. And this is why momentum is important. If you study past cycles, because of momentum and reflexivity, the things that outperform in the first half of the cycle is the same thing that outperforms in the second half of the cycle. Again, meme coins are the outperformance thus far. Заради самия начин, по който се повтарят по принцип нещата и заради това, че мемкоините в момента бяха най-силният наратив до момента, по това изглежда, че ще бъдат най-силният наратив и във втората част на същия bull market. Ето имахме 3 помпи се виждат. Тест пъмп, мега пъмп и мега пъмп лейт. Аз мисля, че тест пъмпа беше създаването на Pepe. Мега пъмпа беше сега, април месец, март-април, началото на тази година, и сега имаме още един мега пъмп и честно казвам, мисля, че това е за този bull market. Почти накрая сме. We've seen this with Ethereum. It pumped in 2016, it pumped twice more in 2017. Verge, pumped in 2016, pumped twice more in 2017. Solana, pumped in 2020, pumped twice more in 2021. You've even seen this with NFTs, pumped in 2020, pumped twice more in 2021, right? So this momentum is important, and I believe that the meme mania, quote unquote, we had in March of 2024, I think that was just the first of the 3 pumps. Съгласен съм да се съглася, че имаме още 2 помпи. Искам да ги имаме. Искам да ги имаме, okay? And I think there's 2 giant pumps coming in 2025. So if you look at the top 20 new memes, it's only 8 billion. That just all of the new memes. Най-големите нови 20 мима са само с 8 милиарда market cap. Still cheaper than a single VC-backed vaporware, right? So altcoins are 800 billion.
Unlocks are 155 billion. Memes overall are 40 billion. I don't think Doge and SHIB matter anymore. The new stuff is 8 billion. That is unbelievably cheap. And money, especially retail money, it naturally wants to pump something that is easiest to pump. And that is going to be the new memes. Значи казват, че това, което е най-лесно да го изпомпят, са именно малките мимове. Има адски много повече пари в други проекти на VC-та. Има предстоящи отключвания, които пък като се отключат, може и да се набият тези пари някъде, тези 150 милиарда, не съм сигурен, но все пак има такава вероятност. И с нарастващите всички така монетарни метрики, които виждаме и още пари да влизат в пазара, самата тенденция, която виждаме, изглежда, че мимове ще помпят. Every cycle, the crypto asset category that outperforms the most is the one that is new, weird, and misunderstood. And parabolas are much more likely to occur in assets that are difficult to value. So not having a revenue is actually an advantage. Вау! Значи, това, което каза, е много интересно. Защо? Сега ще го преведа малко за тия, които не разбират все пак. Че винаги това, което е най-трудно да се оцени в стойност, е това, което расте най-параболично. Тоест, естествено, търси си истинската цена. За това е толкова лесно да го изпомпиш, защото няма нищо, с което да го сравниш. И затова не се знае колко струва. И винаги това, което беше миналата мисъл, е, че категорията, която е най-силна и най-много се представя най-добре, е тази, която е нова, странна и неразбрана, което всички я мразят и в момента наистина мимове всички ги мразят. Наистина е така. With each cycle, the main altcoin narrative is becoming crazier. My theory is that this is a byproduct of inflationary pressures on society and its collective mental and hormonal well-being. So anxiety essentially pushes the swarm further down the risk curve. And you're seeing this with the main topics that are essentially in vogue with each cycle, right? Here's what you need to understand. Every single altcoin out there is actually working on 3 products. They're working on the software, they're working on the community, and they're working on the token. Meme coins are working on 2 products, the community and the token. People do not need technology or even a promise of future dividends to purchase a crypto coin. All they need is to like it and to see people talking about it. Any of you who are on crypto Twitter, I'm sure you understand which topic is being discussed the most right now. On utility, a lot of VCs and thought leaders... Просто каза, че всички токени имат 3 неща, по които работят. Софтуера, токена и комюнитито. Мимкоините имат 2 токена и комюнитито и хората купуват токени заради това, че ги харесват и им звучат добре, а не заради това какво правят. И тук говори по темата за така нареченото utility или всъщност това, за което се ползва самия токен. Are gaslighting you into believing that meme coins don't have any utility at all. I strongly disagree. And I believe that the best meme coins actually have more utility than almost all tech. Това, което той казва, е, че повечето мем коини имат повече utility от практически всички токени, да чуем защо. What do they offer? Having fun, loneliness reduction, identity, hope provisioning, friendships, being a part of cutting-edge culture, sense of belonging, a guild in the MMORPG that is crypto, experience of teamwork, greater sense of participation. They are what DAOs were supposed to be. Relatability, emotional connection, mission and meaning, entertainment and being happy, charity, collective artistic expression, collective imagined reality. Ton пич много неща е написал. Благотворителност, мисия, значение, колективно, артистично така, изразяване, storytelling, lore building. Storytelling and lore building. And it's just hilarious to think about even the possibility of getting rich off of memes. So it kind of becomes a reflexive self-fulfilling prophecy. And all of this is before we discuss the token itself, right? So we can debate how much utility memes have, but it's not 0. And it doesn't matter that there's no revenue. People are paying for these services and participating by simply buying the token. All of this logic doesn't just apply to meme coins. The same logic applies to altcoins as well. But memes do it better because of structural, tokenomic, and emotional reasons. Но мимовете го правят по съвсем други причини. And here's my controversial opinion. Altcoins are not about technology, and meme coins are not about memes. What they actually are, they're tokenized communities. They're tokenized communities that use different narratives and techniques to recruit people and get the price to go up.
And Degen Spartan has this famous infographic, right? Whether even there's quote-unquote fundamentals, it's still predominantly mimetic in nature. I edited that to display how I see it, right? So the actual utility of any altcoin is probability times magnitude of future dividends for token holders, right? We know most of the time it's not going to lead to anything. Опита се да каже, че и при двете е предимно спекулация, дори при сериозните алтове е основно спекулация, така че да не се правят на много интересни казове, едва ли не. Тази част, която е обща при двете като значение, като така по-малка част е идентичност, ентертеймент и всичко това, което изрази по-малко при мимовете, докато при алткоините е потенциални дивиденти в бъдещето, което като се замислите, наистина е така. От една страна си викаш, купувам го това нещо, защото ще гръмне, всички говорят само за цена, от друга страна викаш, и след време може и да го ползваме. 90% is still mimetics and speculation. For meme coins, it's actually similar. There is some non-zero emotional value, but 80-90% of it is still mimetic and speculative. And what I think is happening in the industry right now, and what you will see in 2025, is that meme coins are stealing the mimetic and и meme coins крадат спекулацията, защото при тях изглежда, че наистина е по-голяма. И един вид успяха да откраднат волатилността. Уникално. Away from altcoins, right? People are realizing it was never about the tech, it was always about the tokens themselves. So the tokens are just gambling chips, and meme coins are a much better product. They are a much purer product with much greater product market fit than any tech alt. So here's what you need to understand. Any crypto asset that doesn't distribute cash flows to your wallet or is a store of value is a meme coin, period. So 99.999% of altcoins were meme coins all along. Altcoins are... Вика, че така или иначе повечето алткоини, 99% от тях са си мимкоини през цялото време. Едва ли не, само че алткоините са мимкоини с допълнителни стъпки. Are simply meme coins with more steps. It doesn't matter if a token is a tech token or a meme token. So what does actually matter? Няма значение. These are the factors that I believe actually matter to catch the next outperformer. Community, poor people getting rich, perceived maximum upside, token distribution, attention, fairness, какво има значение, казвам, нали? Обществото, за бедните хора станат богати, максимален шанс нагоре, дистрибуция на токените, какво внимание се отделя, колко е честно, Organic Price Discovery, нали, колко е естествено всъщност това катерене за мима. Price Discovery. Eliminating class warfare and bitterness within the token holders. No unlocks. Да няма сърдити между богати и бедни в самите токен холдери, да няма предстоящи анлокове на токени, да няма supply overhang. No supply overhang. Focusing on new coins which can enter price discovery and avoiding old coins which have backholders. Price action, obviously. Positive momentum, evangelism and community participation. Avoiding backholders. Много интересно. Can you buy it? Authenticity, holder growth rates. No VCs and VCs having to buy at market. Автентичност, колко бързо расте броя на холдерите, откъде може да се купи, дали има висита. No cabal and cabal having to buy at market. Who the whales are, who the KOLs are, who is talking about this on social media. Кой ги рекламира? Obviously the concept and the meme itself, but кой говори за тях на социалните мрежи? It's only a small part of it, as you can see. The message, decentralization of all kinds, cultiness, people not selling, simple, emotion, a good story. It needs to be a good narrative, a freshness of the narrative. You want people to be a part of that thing, that group, that movement, right? Inspiration, trends and cultural zeitgeist outside of crypto. Participation stickiness, and probably the most important is what I call free cult labor. And notice how not a single one което означава буквално хората да искат да работят за турбите си, както се казва в крипто. This has anything to do with software revenue. These are the factors that actually matter. You are focused on technology, but the crypto industry is not a technology first industry. Ти си фокусиран на технологията, но крипто индустрията не е така на първо място концентрирана и насочена към технологията, а е към така assets, т.е. активи, към това да държиш неща, бе. Industry. It's an asset first industry. Even the name of this conference is Token 2049.
Instead of tech, you should be focused on human condition, retail motivation, and asset distribution. Meme coins are here to stay. People ask me, there's going to be billions of them. България е тук. Веднага я видях къде е България. Това е нарочно за го направили. Сигурен съм, че знаете. Тук сигурно и моята снимка ще има някъде. Да! I say that's totally fine. 99.999% of them are going to be in the PvP category, aka hyper gambling. You want to look out for those that... Един вид казва, не бъди в PvP мимкоините, те където са едните срещу другите, те са гадняри и майната ви на вас. Много добре знаете за какво говоря. Има доста битки между мимове и се мразят. Един вид основните неща. Те си плащат за реклами, той е същия дев като оня, дето ръгна. Те са си платили онова. Те станаха CTO-та. Някакви тъпи, нали, тук мимове, ще гърмиме днеска. Така, докато другото е да се опитват да бъдат следващия Doge, следващия дълготраен култ, следващия бранд, следващото движение. Да държиш, да е по-важно от това да го трейдваш. Голям процент от supply да бъде в диамантените ръце, нали, както се казват в групите в крипто. Да вярваш в над 10 милиарда market cap и да се опитваш да бъдеш мултицикъл коин, не само за един път. Want to be multi-cycle. You want to be buying those that are trying to be the next Doge, trying to build a long-lasting cult, trying to be a brand, right? Това между другото е много вярно наистина. If you ignore the current crop of hungry zoomers on crypto Twitter, you will understand that most retail doesn't actually want to gamble and constantly rotate. They want to buy and hold something that they resonate with. Това е много добро. Ритейла не иска постоянно да си харчи парите, искаме да купуваме и да ходваме нещо, с което резонираме. И точно това ви казвам тук в следващото видео ще обсъдим и тези мимове и според мен ще ми кажа кои евентуално други имат потенциал да бъдат мултисайкъл мимове. Нека да го доизчувам обаче. This is why PvE memes are going to succeed in the end. They want to believe in something. And the word meme coin is a misnomer. It's only about 30% about the meme itself and it's 70% about the people. Again, what meme coins really are, they're tokenized communities which use the meme as their symbol and their banner. And there's going to be different flavors of them. So, the best PvE memes are going to be cults. What is a cult? It's a group of people that are extremely passionate about a cause. If you've been kind of studying any of the Silicon Valley blogs from early 2010s, you will see many startups always trying to unbundle Craigslist. And at the risk of being a little bit blasphemous, I think what you're going to see in the future is the unbundling of religion. It is essentially a Swiss Army knife which offers a bunch of products. It offers identity, culture, escape, loneliness reduction, community, hope, and a bunch of other things. And I believe that religion is losing influence in the world, and brands, experiences, and мисля, че религията губи инфлуенса си над света, което за жалост или за добре, не знам, всеки както го вижда, наистина е така. По принцип, нали, аз не искам да се изказвам на принципа на религиите, видяли сме много добро и много лошо от това нещо, но хората започваха да стават безбожни. И обществата запълват тази дупка. Вече хората по принцип малко или много се раждат агностични и да знаете как всичко се обръща на смешка, но не и твоето общество. Никой не може да се базика с него. Доста добър паралел, бих казал. With video games, music festivals, yoga, DMT retreats, CrossFit, SoulCycle, keto, and obviously financial assets, right? You know how culty Apple, Tesla holders are, how extremely culty Bitcoin holders are, and I believe we're going to be seeing similar phenomena with memes. So, meme coins have shared values, shared lifestyles, shared principles, and understand that memes themselves are only a part of this, right? And so it doesn't actually matter if something is a tech alt or a meme coin. What actually matters is whether it's a cult. Most crypto outperformers have always been cults, both tech and non-tech. Bitcoin, Ethereum, Ripple, Cardano, Chainlink. Най-важното е наистина да е култ. Повечето най-успешни, не е важно каква е технологията, важно е дали е култ, защото най-успешните криптопроекти са си култове, като започнем Bitcoin, Ethereum, XRP, Cardano, дори които всички толкова много хейтят.
Dogecoin, Shiba и така нататък. Дори BTC, TAO, постоянно ми излизат постове на тия. Dogecoin, SHIB, TAO. And a lot of people focus on money and attention, but you also need to focus on time, energy, and labor. And I don't think people are going to be putting their time, energy, and labor into VC-funded tech projects that are already... Дори спомнете миналия път, ако не ни беше разочаровал Русел при Сайтама щеше да остане култ и в момента се намира сигурно в all-time high. Нищо не направи по-скандален рън от именно Сайтама и то пак беше само защото е кул. Това беше мима. Мима беше, че няма шанс да се откажеме. Всичко ще се получи. И нали естествено виждате, че има и неуспешни опити чрез това, което стана с Сайтама. Но въпросът тук е принципен, защото някои не успяват, но и много от тях успяват. $10 billion, because if you don't have community, your token is dead. So why is being a cult desirable? Because people are not going to be selling. People are going to have very high rates of participation. You're going to have an army of schizos working for the coin 24/7, even while you sleep. And you're essentially going to have holders, some of which are engineers, designers, and influencers, providing labor for free. So I always like this tweet by Sisyphus from April 2024. He said, meme coins are making people realize that nearly all of the tech in crypto is a smokescreen designed to sell you a token that does nothing, marked up 100x from the private round. This is why VCs don't like meme coins. It threatens their core business, which is selling vapor. Just briefly, NFTs, I think meme coins are going to go much higher because instead of having 3,000 people promoting 10,000 illiquid JPEGs, you now have 100,000 people promoting one single liquid token. This is how I see the meme. Защото в мимовете хората рекламират всеки един токен, докато в NFT-та трябва да си рекламираш твоето NFT, където се вика. Защото според зависи кой го държи, толкова по-важно. Coin space evolving, you want to be focused on things that are going to become cults, brands or movements. Вижте какво беше това. Значи, ето как изглежда пирамидата при мимовете. Celeb coin са най-долу, защото те си money grab, което е ясно. Shitcoin и траш. Да, нека бъде ясно, разграничаваме shitcoin от мимкоини. Нека наистина го направим това, защото има разлика и скоро ще разберете. И виждате, че има irrelevant или така мимове, които са все тая. От фрази, от животни, от скицо, някакви глупости, от някакви културни така неща. Истински релевантни мимове, след това са култове, после лайфстайл, брандове и субкултурни токени, movement и mission, т.е. нещо, което е мисия и буквално движение. И накрая отиваме към неорелигион, или към новорелигиите, където се вика, което знаем, доста мимове станаха такова нещо. Едва ли не Dogecoin и PP са такова нещо. You want to be focused on things that are going to become cults, brands, or movements. How to value them? They're not equity, they're not debt, they're not currencies, they're not quite like tech alts either. The best meme coins are emerging mini religions and need to be analyzed as such. I see them as financialized vessels of faith, and I see them as vessels collecting dissatisfaction, both within crypto, but also with the world at large. So, if meme coins are a financial... Нали казах как да ги оценяваме и какво всъщност е важното за един мим и тук ще го повторя за тези, които не са разбрали, че те не са дълг, не са валути, не са така да държиш акция в компания, не са обещания за нещо в бъдещето. Най-добрите мимове са малки религии, които и трябва да бъдат разгледани като такива и са нещо като финансов поток на средства. Нещо като средство за поток на финансови средства. Within crypto to crypto, movement coins are a financialized middle finger to the world. And meme coins are simple and tech alts are complex. Retail doesn't want to study about staking, restaking, or impermanent loss. And they're much more friendly to new people. So putting it all together, meme coins are simpler than tech alts. They're more liquid than NFTs. They're safer than DeFi. They have no inflation, no unlocks. They have no one dumping on you. You have better odds than with sports betting or casinos. You have more volatility, aka excitement. It's a fresher narrative. It gives retail a chance to win. And the community is much more passionate than in any other crypto asset class. And the best crypto products don't require token, and the best crypto tokens don't require product. Again, the meme coin cycle is not a prediction, it's already happening. Memes are dominating every metric, every single metric. So these are
my predictions. 1 trillion for meme coins market cap. You're going to see 2 memes above 100 billion. You're going to see... Ще видим 1 трилион мимове на 1 трилион. Общо мимовете ще бъдат 1 трилион пазарна капитализация. Чакайте, че си обърках си речника, като видяхте. Ще видим поне 2 мима с над 100 милиарда пазарна капитализация, 10 мима с над 10, 25 от 100 в хоумпейджа на CoinMarketCap ще бъде мимове. A quarter of the first page of CoinMarketCap is going to be memes. 10% meme coin dominance. Utility and VC-backed alts will continue out underperforming. 10% meme coin доминантност в пазара. Utility и VC базираните алтове ще продължат да не се представят добре. Тоест кражбите в крипто ще продължат, може би ще ги превърнат в мим кражба. Аз мисля, че малко много това се случи с проекта Meme, който го бяха лиснали директно в Binance и едва ли не искаха да се представят, че са мим, обаче респективно те не са мим, те са компания. Това бяха най-гак, ако не се лъжа. И едва ли не, ние ето тук ланчваме мим и то всъщност е VC, те ти дъмпите то тогава, ако отвориш чарта, даже дайте да отворим да видим на CoinMarketCap. Как изглежда, може би тук няма да се вижда много добре, но все пак достатъчно добре ще се види в рамките на това видео. Като напишем мим и така става, когато се представяш за мемкоин, а всъщност не си. Ето какво се случва, чайте да видим. Ето това е мемкоин, като дори не мога да издърпам. Съжалявам, че така съм си го направил, обаче ето. Мемкоин, ето го, нали виждате, че така пише, ето му е цялата история и виждате откакто е лаунчнало, изглежда дъмпнало, буквално лаунчва на 2 цента или на точно 2 цента и дъмпна до под, т.е. 50% се дъмпнаха, като виждате маркет капа, т.е. вие не го виждате, 279 милиона. Значи може да се представите за какви дъмпнати истории става на въпрос. Така. Fat protocol thesis will slowly die because building store value and casino number 4 and number 5 is getting increasingly hard. VCs will be buying blue chip meme coins. Smart ones are already beginning to do so. TradFi will be buying meme coins. Smart ones are already beginning to do so. And you will see hyper meme coinization before hyper bitcoinization. And a lot of people talking... Ще видим хипермиймкойнизация преди да видим хипербиткоинизация, което е доста интересно. About economics of belief, tokenization of faith and financialized new religions. Много интересно. Направо нямам думи. Пича наистина доста се беше постарал. Виждате как изглежда и неговата прогноза. Ако не се лъжа негова, ето през юни месец Морат си е пуснал прогноза, като виждате, че един от мимовете, които е дал за 100 милиарда е всъщност SPX 900, 6900. Пак се връщаме тук, дори това е скочило, откакто го направих преди малко, продължава да скача. От кой септември беше всъщност скачено това на 27 септември. Кога е почнал да скача, това ми познайте, на 11 септември почва да скача и на малко след като открият клипа на този пич, това буквално прави брутално много хиксове, на над 10 хикса от тогава. Супер интересно, надявам се ви е било полезно това, защото навлезахме последните няколко клипа все повече в всичко свързано с мимове и докато не разнищим тази тема, не виждам защо да я пуснем. Аз не съм тук за да ви шивам проекти, никой не ми плаща за нищо в крайна сметка. Единствените хора, които ми плащат сте вие, хората, които ме подкрепите в Patreon, хората, които гледате клиповете. Буквално искам да разнища темата преди да я оставя, за да можем групово, заедно, колективно да разберем какво всъщност се случва с пазарите и това ми е истинската цел. Така че ще продължим тази тема и в друго видео, като ще разгледаме кои токени са наистина най-като култ, понеже това видео беше реакция и стана твърде дълго. Няма да го правя още по-дълго отколкото е, така че мерси пичове, харесвайте клиповете, абонирайте се там, каквото искате да правите и влизайте в телеграмите, дискордите, си пращаме мимове, ама само култове, не такива някакви глупости, окей? Ай, чао!